Образувалата се снежна покривка крие не само рискове от подхлъзване, но и от други травми, които в някои случаи могат да бъдат дори животозастрашаващи. Понижаването и покачването на температурите предразполага образуването на ледени висулки, които на някои места могат да достигнат над метър, установи репортерска проверка. Това неминуемо увеличава риска от възникването на инциденти с пешеходци. Едно от тези места се намира на сградата на Кече до бившата военна болница в Дупница. Тук нищо не подозиращите пешеходци може сериозно да пострадат. За да се избегнат инциденти по заледените и заснежени пътища, освен да внимавате къде да ходите и какви места да избирате на пътя и по тротуара, трябва да поглеждате и нагоре за опасност от ледени висулки. Една от ледените висулки тук над мен е дълга повече от метър и половина. Вижте на какво място. Вижте само. Не ходите по тротуара, а сте на пътното платно. Как ще минеш там? Виж, падна това отгоре и ще ти разбие главата направо. Това е ужас, обаче безстопанствено. Няма кой. Боже, общината да го вземе. Така като ходите по тротуара, поглеждате ли нагоре? Ами поглеждам, като там е по-още по. Уж така човека къде върви. Страшно е. Страшно е, страшно, страшно. Къде е нагоре? Висулките. Не съм ги видела. Какво може да се случи, ако не внимава? Най-лошото. Най-лошото. При едно невнимание пада и то удар. Често ли минавате тук? Не. Не. Вече ще имате предвид висулките, нали? Да. А мислите ли, че тази качулка може да ви спаси? Епа, не знам. Надвиснали висулки има и на страхите на къщи, навеси, тераси, козирки над входове, жилищни блокове, забеляза още наш екип. Опасно надвиснали ледени късове има на общинската болница и сградата, в която се намира филиала на спешния център. Премахването им е ангажимент на стопаните на имота.